старозагорци между 2017 и 2019. Вани в средата на терена Христо Иванов обаче. Добре овладя. Опит за подаване зад гърба на отбраната към Георги Минчев. Дългоочакваното ново попълнение да вкара първият си гол. Виждате, драги зрители, какво е притежанието. Почти 80% от времето Локомотив Пловдив владее топката. Рикошет, гол за Берое! Изненадващо и... Бабакар Дьон в наказателното поле изкара топката. Джовани ще стреля, рикошет! Аржентинския страж. Стабилност, която ще бъде нужна на Берое, ако иска да си тръгне с нещо. Матчът срещу Добруджа не премина никак лесно. Ще започнат домакините в последните.